Здравейте, аз съм Кристин Тодорова. Всички търсим прохлада не само днес, а и в следващите дни. На прага сме на поредното затопляне. Утре температурите ще бъдат между 25 и 30 градуса. Очакваме да се заоблачи на доста места в страната, валежи няма да има, но и на много места ще преобладава слънце, също и ще бъде задушно. Вятърът около обяд ще бъде по-осезаем в източната половина. По Черноморието ще бъде подходящо за прохладен плаж, ще духа бриз с температури от 26 до 29 градуса. Температурата на морската вода е 26-27 градуса, вълнението на морето ще бъде 2-3 бала. Малко по-силен ще е вятърът, но ще е подходящо и за планински разходки. Приятно и свежо ще е в планините, ако сте избрали този начин да прекарате деня. Облачността ще е променлива и само на отделни места слабо ще привали. През почивните дни, които очакваме с нетърпение, времето ще придобие лек обрат с слаби превалявания в събота, които ще бъдат главно в югозападната половина на страната. В останалата част ще бъде слънчево с високи температури. През следващата седмица трябва да се подготвим за горещо време, така като температурите отново ще започнат да се повишават и ще достигнат 36 градуса. Такива дни ни очакват. Намерете приятни занимания в променливото време. Спокойна вечер и останете с нас!